Следващата карта е Трявна. Трявна е тук. Това са палеогенските конгломерати, за които ви казах. Е наречената старопатишка. Ще я разгледаме допълнително. Но тук има едни други конгломерати, които професор Цанко Цанков ги определи като Батошевска свита. Навлечена само от Средна гора, е била много висока планина и голяма преди вдигането на Стара планина. И оттам имаме навлечени материали от реките много. И това е Батошевската свита, която е само от средногорски материали. И където я има и текат реки, си злато. Другата е, както я споменах, Костелската. Тя има, но сега ще ви покажа на следващата карта колко е мащабно разпространен на тази Батошевска свита в този район. Всичкото това нещо е Батошевска свита. Това са десетки километри. И съответно там си ги има. Тук е нещо вода, тук е това село Фърят, което казах. Те в тези речни наслаги, които са, понякога си имало катаклизми, при които са събаряни цели гори и са затискани от тия конгломерати. Такива подобни са в Бобов дол. Затиснати отгоре конгломерати, отдолу конгломерати. То е златоносно. Ще минем към терциерните формации, които те са много повече. Това бяха палеозойски и мезозойски. Терциерните са много повече. В същата тая ивица, тази зона на северните склонове на Стара планина има навлечени конгломерати почти през цялото време, през цялото протежение на Стара планина до морето. Значи те започват, има ги даже Монтанско, след това Огърчин, тук е Трявна, дори около Ботевръй ги има. И след Трявна вече е сменен колектива, който картира, и те вече не са старопатишка свита. Тук са конгломератна за друга свита, конгломератна свита, свита на екзотичните конгломерати и т.н. нататък, но са едни и същи. Това са материали, навлечени от Средна гора преди вдигането от реки, преди, да кажем, 20 и няколко милиона години, навлечени от Средна гора. И те се явяват междинен колектор, който дава златото в съвременните реки. Там. Следващото, бяхме на Габрово и Трявна, аз там ви показах. Ето го, Плачковци, Трявна е тук отгоре, това всичкото е старопатишка свита, едни много така споени като бетон конгломерати, но при разрушаването им съответно се преотлага средногорското злато в тези реки. Тук е означена Ахматовската свита. Около Родопите и около Средна гора
тя е набогатена и се явява един от основните междинни колектори за съвременните реки. Тук в Ямбол Сакар същите конгломерати са наречени Елхов по света и имат същата роля. Такива тук в източна, тук между другото с тях са свързани, още не съм го направил. Не, става въпрос, че доста хора задават въпроса за морски раси. О, да. Аз даже бях качил една статия. Да, но вижте сега. Най-известните морски расипи са в западния бряг към Аляска, на щатите. Оттам са взети, в началото на 20 век са взети около 3000 тона злато. Са иззети, като е имало 3 основни разсипа на 3 нива. Във връзка с заледяванията, последните, Световният океан е бил с 100-110 метра с по-ниско ниво. Значи, най-дълбокия разсип там, който е бил, е толкова, на 100-110 метра. Следващия разсип, който е иззет, е на около 60 метра. И последният е бил на брега всъщност. Той не е последен, то може би първо на брега е иззет. Това, което сега го дават на филмчетата, са остатъци от този крайбрежен разсип. За съжаление, историята на Черно море е малко по-различна. Не, тук наводняването на Черно море е станало катастрофически. Да, това е тъй наречения потоп. Това е станало много бързо. Не бих казал кой знае колко катастрофически, но те се компресират тия истории в времето. Колко хиляди години беше? То е било също с около 100 и нещо метра по-ниско, при което всички реки, които се вливат в морето, са с дълбоко врязани долини. След заледяванията, даже нивото на морето е било и с над 10 метра по-високо от сега. И са получили те наречените удавени долини. Ако има такива разсипи, за които морски, те вероятно са на дълбочина 100 метра. И повече. 100-110 метра. А пък реките, които се вливат, значи ние сондирахме Факийска река, има съвременен чакъл, който е дебел от 2-3 метра. След това има, да речем, 15 метра глина, тиня, такова кал. Тоест това е типично удавена дори. И долен конгломерат, който, между другото, е с напорна вода, силно водна. Долният конгломерат е много добре зареден с злато. Това е единствените места, които могат да формират някакви крайбрежни разсипи, са свързани с точно тия междинни колектори, плиоценски, по брега. Тук има около Ахелой, Равда, на брега излизат такива плиоцени и долу към южно от Синеморец има такива плиоцени. Там са заливите листи, липите листи, долу-горе в тия. Иначе са много ограничени. Около Варна са свързани с този плиоцен, но той по принцип е с далечен пренос, много с преобладаваща пясъчна фракция, така че за там просто, ако има нещо, е символично. Грубокластични са тук. Но не знам, просто не съм
Също има и свързано с тези палеогенски междинни колектори, които излизат на морето в района на Обзор. Кажи няколко думи за Арсеновото злато. В смисъл? Където... Накрая ще кажа аз. Общите. Значи, такива междинни колектори тук в Кюстендилско има много, значи в Софийско има много такива палеогени и плиоцени. На река Искър, където са разсипки, всъщност са отини плиоценски междинни колектори в района на Бистрица, Лозенска планина, които интензивно се смъкват и набогатяват на злато. Така. Ти питаше за... Да им обясни за Арсеновото злато. Там, примерно, тук по голям малък сребърник, по надсвещи плас, там тия където сте правили Значи, това са консервирани находища заради високо съдържание на арсен. Те са богати. В Родопите има такова находище. Тук до Дълги дял, където ви показах, има находище говежда. Защото ме питаха да ходят с боячи за дали не е радиоактивно, като го промиват. И аз... Не, това не е радиоактивно. Не, за радиоактивността всички шлихи са радиоактивни. В една или друга степен. Просто шлихите не ги дръжте където живеете. Или в джубовите. Не, те не са толкова радиоактивни, че да направят. Няма да светиш. Просто... Не са толкова, но при радиоактивните разпади се отделят радон, еманации, който е газ, по-тежък от въздуха. И той е лошо, че се натрупва в долните части на дробовете, които не се вентилират. Даже има такава статистика, че в Щатите с кампаниите против пушенето, пушенето е намаляло в пъти рака на белите дробове в проценти, което говори, че не пушенето е основен фактор за рака на белите дробове, а той е утежняващ. Значи, да. Не го слушай, да не е точно така. Не съм съгласна с теб. Не. 95% това е причината. Останалите вече са други факти. Извинявайте, че съм намесила. Това е. Ами, ако има въпроси... Как издържаш пещерите с вентилирането? Ти си ходил и си взимал, нали, смисъл промивал си злато в пещера. Вече не ходя, защото ги стесниха много. Има вентилация, горе не са, долу не са, ще много ги стесниха.